В момента сме на твоята изложба "Статуята" в галерия Ракурси. Днес е 30 януари 2017 година. От кога снимаш? Значи във вашата галерия ще кажа, че снимам повече от 50 години. От 60-та година така има хора, които съм снимал известни. 60-та съм снимал Бен Гурион. Първото ти образование е техническо, после рязко сменяш посоката и започваш да се занимаваш с изкуство. Ти си културолог, доктор по изкуствознание. Как стана този преход? Имаше ли определено събитие или стана постепенно? Значи това беше още при завършването на Техническия университет, тогава беше време и Ленин. Имаше проблем с това, че аз вече имах диплома за фотограф-художник. Имах документ, който беше равностойна професия. И бях ценен за това време сред фотографските среди. Имаше едно легендарно списание "Българско фото". И не на последно място, това, което можех да припечеля от фотографията, беше пъти по-голямо от това, което взимах като инженер. Аз започнах с едни 135 лева и за 3 години стигнах до 180. Докато в списание "Лода", където отидох веднага след това, моето работно време беше точно толкова, колкото беше обедната ми почивка като инженер. И практически аз получавах 1,5 пъти по-голяма заплата. Плюс хонорар. След това, разбира се, този интерес, който се прояви към фотографията, той беше изобщо към фотографското изкуство. Имах и други увлечения, да кажем, аз много дълги години бях танцор, след това учител по танци. Какви танци? Танци, състезателни танци. Аз съм един от основателите на това движение. Значи 73-та година с майката на сина ми сме взели първите точки в конкурса "Янтарна япара" в Каунас. 73-та година беше една много отдалечена и жестока година, почти като 68. Тогава в центъра на града там се беше запалил знак на протест един човек, но това не се съобщаваше. Тогава се създаде така нареченото първото фотографско общество в Литва. Изобщо в света като общество. Значи тези хора бяха достатъчно дипломатични, мъдри и големи сърцеведи в фотографията, за да могат да убедят и крайните кръгове в комунистическата партия, че фотографското изкуство може да бъде едно от водещите изкуства в тяхната република и дори в Съветския съюз. С огромни перипетии и проблеми те успяха да пробият и вече 80-те години, помня, техни изложби се изнасяха от Съветския съюз в Съединените щати. Те бяха на границата между пропагандата и изкуството. Като да кажем едни цикли на Александър Смечалскас, "Ветеринарна клиника" или "Пазарен". И това бяха едни много силно направени социални теми. В клетката, в която аз работих, беше един фотоклуб към едно читалище в Милош Кирчийски. Даже се водя за един от основателите на този фотоклуб. Много бързо се народиха такива единомишленици и така хора, които бяха дълбоко приели някакви естетически принципи и позиции, които, да кажем, се родееха с литературата, с танца, с киното. И това естествено беше една точка, в която ние работихме в фотографията. И се чувствахме комфортно и хора, които правят нещо така в посестрима близост с другите изкуства. От кого си се учил в фотографията? Основно сам. Много съм чел и много съм гледал. Но още в самото начало, в редакцията на "Българско фото", имаше хора като Кръстан Дянков, един блестящ преводач и бих казал на изкуствовед, човек, който пише студии за американски фотографии, перфектни студии.
Алберт Кон беше главен редактор на списанието, когато, така да се каже, навлязох в него като сътрудник. Но те имаха следния така, адепт. Всеки фотолюбител, какъвто бях аз тогава, имаше една папка, в която се слагаха неговите нови снимки. Той ги носеше в редакцията, те ги слагаха. Понеже правяха тематични брои, когато се появи тема, всеки преглеждаше папките и от тези папки взимаше снимки, които влизаха в списанието. И това беше една добре работеща система. Аз станах известен с снимките си от задния двор. Мен ме нарече Борис Ивски, седи в един от редакцията, ме нарече в една своя статия фотографа на задния двор. И така, аз го приех с гордост и възторг. Не го приех с огорчение, каквото беше написано в стила на соц. Критиката. Това продължава и в тази изложба, може да се забележи. Извинявай, много ме е дълго да говоря. Нищо. Можеш ли да кажеш едно събитие, изложба, награда, някакво представяне, което те е направило най-щастлив? Окей, явно се затрудняваш, ти имаш много изложби. Да, имам повече от едно и няма как да ги разделя. Някакво удовлетворение, защото да кажем, ето четох, че ти си правил изложба в психиатричната клиника в Раднево, на остров Ливингстън. Това са такива необичайни места за и хора. Удовлетворение дори в тази изложба. Навсякъде имам такова удовлетворение. Един от лекуващите се толкова често показваше снимката, на която той се намира, че той проби фотографията в самата клиника. Просто това беше така, то беше заснето на кино, разбираше. Какви други случаи? Аз съм попадал на честване на Владимир Висоцки в Москва, сред неговите роднини и приятели и в театъра. И когато е бил неговите юбилейни дати, те са 25 януари и 25 юли, аз съм бил почитан като гост. Просто, така да се каже, те не бяха виждали тези снимки, които аз съм правил. Те са толкова известни сега. Да. Какво цениш най-много в твоята професия? Мога да го разширя и последния начин. Ти снимаш много джаз музиканти, артисти, ето и Висоцки спомена. Какво ти носи това? Връзката с тях, свободата, която дава тяхното изкуство или има нещо друго? Това ме интересува. Нещо много по-семпло и мъничко. Практически фотографията ми дава едно отношение към човека, който обичам в нарицателен смисъл. Тоест ти... Не конкретно. Ти снимаш... Човекът, който обичам. Човекът, който обичаш. Това е една позиция. Аз много често в други интервюта съм казал, фотографията ми е любовница. Просто защото това е единственото нещо, в което си готов да отдадеш всичко, без да получиш нищо. Тоест това е любовта ти вдъхновява. Да. Това е. Тоест, онова са вече така хълмове след върхове, кажем. Аз съм снимал Еверест. Значи, не е нужно да се качиш на Еверест, да го снимаш. Значи има фотографска дистанция. За него тя е 5 км от един връх, който е 5500. И тогава той влиза точно в рамките и размера на фотографското търсене. Така че това е друго едно удовлетворение, че бях там сам и оживях 2 месеца. Пътувах сам и бях на границата между така съществуването и несъществуването, защото аз живеех там на ден с $1. Къде? В Хималаите, във високата планина. Това означаваше или една голяма чиния сварено рис, или 1 килограм сварени необебени картофи. Има ли нещо, което искаш да снимаш или някъде да отидеш? Някаква мечта, която е свързана с твоята професия? Винаги мечтите са ми били свързани с географски дестинации, които са така трудно достъпни. И сега да кажем, отдавна или много отдавна си мислих, че такава ледена земя като Гренландия, един много интересен континент. Напоследък
Виждам и хора, които отиват в Гренландия, пътя за Гренландия от Европа е през Исландия. И тези два, малък и голям остров, са едни приказни за фотографията. Те просто са измислени. И там няма човек, който да отиде да снима и да не направи така зашеметяваща зона. Ти снимаш черно-бяло? И черно-бяло. Значи аз никога не съм го делил това. А още повече, че във времето така също бях нагласен с това. Но това е черното и бялото са едни от най-стабилните и темелни цветове и в живописта, и в живота, като помислиш. Значи черното обединява целият спектър, а бялото отразява целият спектър. Така да се каже, има единство между тези неща и всъщност фотографията или това е всичко е полутон. Казано точно. Вече дали е в цвет на омара или е в така перспектива, която прелива или се слива, или това са неща, които са. Но черното и бялото са свързани с една друга основна характеристика на фотографията. Това е перспективата. Значи тази, особено графичната перспектива, по един път, за да развиеш едно мислене в образ, това са едни опори, които така, както архитекта или както художника прави една скица в началото, след това, така по същия начин отвън се навлиза навътре, посредством една такава форма. Така и това са мои размишления и така и преподавам на студентите си, защото това е един път към по-лесния начин да се направи на фотография. Благодаря ти, Зафер. Обикновено, когато правим интервюта с художници в галерията, накрая ги молим да ни нарисуват някакъв любим мотив. Тебе мислех да те помоля да ни снимаш, но ти вече ни снима. При това много хубави снимки, на които ние се харесваме. Добре, така че много благодаря и успех на изложбата. И аз пожелавам на галерията да показва по-често и фотографии. С удоволствие.